Ето ти специално видео. Поне ме дразниш, че имаш 700 фигурки, ама чушки. Снимал си ми 50-тина и то не са твои. И на Джак Спарло още не ме интересуват. Е ти видео, за да разбереш, че не те лъжа. Тук във витрината си подредил някаква малка част, защото няма място. Ето го и любимия ти по. Сказка и без сказка. Имам Кайло Рен, си го имам. Имам Джаба. Ти си ми показал някаква смотана. Така. Шлем. На Мастър Реплика. С най-добрата фирма за реплики. 250 лева струва само каската. Вътре има микрофончета и всичко както си е. Но няма да я сваля, защото мързи. Така. Минаваме към мечовете ми, които са метални. На Йода. Ето. Така, аз съм най-добрия колекционер в България на Междузвездни войни. Така че имаш някаква грешка. Признат съм в сайта. Има сайт за Междузвездни войни. Ето го Вейдър в естествен размер. Ето. Копчета тук му светят, но няма сега да ти ги пуска. Фигурка на Дарт Вейдър, една от 500 света. Виждаш я? И да няма виждаш, ми пука. Оби-Ван. Огромен. Хилядолетния ми сокол. Дед казваш, че това е по-голям. Това е най-стария, който си снимал там. Дарт Мул. Статуйка. 200 лева с това. Така, кораб. Огромен. Канонерка. Скивали. Предатори. Така. Няма ти вара другите ми фигури, които са пликове. Само ще ти покажа, че са пликове. Ето. Гледай и се чуди за какво става въпрос. Плик само с войници. Виждаш ли ги? Ето. Така. Плик с други неща. Канонерки. Войничета. То тук е изпаднал. Куштера на Оби-Ван. Нямам място да ги подреда просто. Тия познати ли са ти? Може би не. Явно не ги разбираш толкова. Така, още един плик имам. Ето завързвам. Ята ти я така снима. Без да пипаш никъде другаде. Снима я така. Да ми покажем на това играч. Имаш ли? Да. Гледай са. Това е много отворен. Виждали се добре?
Да. Канонерки. Джедаи. Редки. Още по-редки. Дай се махни от стена. Спидери. Хиляди. Всичко е оригинално. Нямам такива бакуци като твоите. Окей. Един от най-редките. Така. Другите няма да ги сипам. Имам още два плика. Само ще ти покажа, защото си имам работа и не мога да се занимавам с глупости. Ето тук са другите пликове. Няма да ги вада. Това е пич. Не се сравнявай с мене, защото не можеш. Имам действително 500 фигурки, а не като твоите 50, които казваш, че са 780. Такива в България не съществуват. Аз съм с най-много. Аре, чао!